за задачите предпосочената за служебен премиер от президента Румен Радев. Горица Грънчарова-Кожарева е следващия разговор. Снощи стана ясно, че един от министрите в служебния кабинет на Димитър Главчев, Людмила Петкова, ще запази поста си и в правителството на госпожа Кожарева. Тя ще остане финансов министър и вице-премьер. Остават 6 дни до посочени от президента краен срок, в който Горица Кожарева трябва да върне проект на служебен кабинет. Това трябва да се случи до 19 август, за да може изборите да се проведат на 20 октомври. Сега по темата в студиото е Ренета Инджова, служебен премьер на България от октомври 1994 до януари 1995 година. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Благодаря. Какви са според вас основните предизвикателства сега пред госпожа Кожарева при избора и на екип, с който да работи в следващите месеци до провеждането на предсрочните избори? Много така директно ми задавате въпрос. След 10 години, в които не съм била тук, как така изведнъж решихте, че трябва да се произнеса по тези въпроси? Приятно ми е да се запознаем. Щях да се радвам, ако се бяхте обадили предварително, защото самото сравнение на това каква жена е била министър-председател преди 30 години и сега, няма да е от полза на новия кандидат. И аз след 30 години, след всичко, което се е случило сега, да казвам какви са предизвикателствата пред нея, ще бъде доста претенциозно и неуместно, бих казал. Но вчера, докато чаках да ме включат в студио, изпълняващия главен прокурор всъщност даде най-главната задача на новото правителство, да бъде издирена, може би и с помощта на медиите, защото възвание май към медиите беше отправено, да съдействат, като я намерят, да му кажат и да я хванем. За госпожа Ружа Игнатова говорите, предполагам. За Ружа, да, Игнатова, защото и ето ново правителство. На времето... Не е работа на служебното правителство да търси госпожа Игнатова. Има други органи, ето сега, които трябва да се вземат. Това е предизвикателство. Нали служебните правителства са за форс-мажорни условия и при форс-мажорни условия, каквито са сегашните, защото ние може тук да ни е много така да го караме айляшката, обаче света се намира в много сложен период на развитие и ние със служебен кабинет ще трябва да посрещаме и войни, и отношения регионални, и с липса на напредък в усвояване на европейското сътрудничество и фондове, така нататък. Но ние сега, за нас е важно да кажем, че сме избрали от цял народ, нация, елит или каквото искате още, сме избрали една единствена възможна кандидатура за министър-председател. Ако го кажете това някъде по света... Това е в контекста на промените в Конституцията, с които така ли е, че държавния глава трябваше да се съобрази. Но той държавния глава се съобразява с промените в Конституцията, ако тези промени са законово обосновани. Ако сега един конституционен съд взел и му отменил въобще правата да образува служебен кабинет, с което поставя институцията в висяща във въздуха и никой да не отговаря за нея. Но това в българския вариант е много популярно. Никой не трябва да е отговорен за нищо. Значи, вместо да постави на Конституционния съд въпроса кого ще сложим за министър-председател при направените промени, след като сегашният служебен министър-председател е началника на номинираната за министър-председател и двамата са от една институция. На всичкото отгоре през март месец тази госпожа не е била подготвена и не иска да става министър-председател. Сега пък вече поискала, защото може би пък един друг лидер рече: ама как ще ставаш председател на Народното събрание, ако не си готов да ставаш служебен министър-председател? Един вид, сега сме в режима, всеки българин
трябва да е готов да стане министър-председател. И аз като разбрах, че е така, викам я да дойда и аз тук да кажа какво мисля по въпросите, въпреки, че не ми е работа. Отговорността е изцяло на госпожа Кожарева. Това каза поне президента Румен Радев. Чакайте сега. И призова да не се подава и на никакъв натиск при избора на колеги, е с които ще работи. Той е предупредил, че отговорността е нейна. Няма да е нейна отговорността, защото тя не може да събере министри, нито да каже кой ще бъде, нито кой няма да бъде, защото в цялата си биография не сме я видяли да прави такива неща. А и освен това, факта, че е излъчена по един, как да кажа, индиректно парламентарен път, защото е одобрена от парламент, не се знае обаче кой е предложил, само означава, че отговорността е парламентарно разположена. Основно ние знаем в парламента колко са големи отговорностите. А това, че президента казва, не е моя отговорност, така той се отмъщава за това, което му причиниха с тези поправки на Конституцията. И си помислете сега, ние се гледаме днеска какво е. Ами като минат няколко месеца и минат и изборите и той определи двамата, които ще бъдат в попълващи квота в Конституционен съд, може да ги отменим поправките. И сега днеска ние си говориме какви предизвикателства има пред служебния кабинет, който може да бъде анулиран. Така, но това вече е второ служебно правителство, което ще се назначи в условията на тези промени в Конституцията, които определиха домовата книга, както я нарича президента. Има тя сега домовата книга вече се изпразни. Ако каже госпожата, примерно, если се разболее, не дай Боже, какво правим след това? Тук много е удобна ситуацията за политическия, как да го наречем, тъй наречен елит, защото те искат да се ротират. Те искат непрекъснато, като едно нещо извърши някой, т.е. една далавера, веднага да идва реда на другия. Така измислиха и режима на ротационните редовни кабинети, но не можаха да го изтърпят това нещо. 9 месеца се видяха много, сега и 2 месеца им се виждат много. Аз дори не виждам в какъв режим и при какви условия ще съществува това сегашно образуващо се правителство, защото виждате, че бива бламирано, атакувано от всякъде. Тоест, отговорност няма, но претенции за кой какъв да бъде големи. Значи правителство не можаха парламентаристите да излъчат, но на всеки казват, ти ставаш за министър, ти не ставаш за министър. И в този режим на редуване, на ротации, всеки ще извърши нещо, което е извън на предизвикателствата, обективните, за които вие искахте да си говорим, а то такива пред тях няма, а ще бъде кой каквото лично и в особен интерес на определените кланове и групи представлява, ще извърши и ще бъде, няма да бягам и ще го си идва друг, който ще вика сега съм аз наред. Това е механизма, по който постигнахме крах на политическия модел. Първо започнал с дискредитиране на парламентарния модел и парламентарния модел успя да така да се освободи от ограниченията, които държавния глава налагаше върху парламентарния строй да бъде коректив, да бъде регулатор, когато е необходимо, да създава единение вътре в политическата система, а той като вижда, че това протеста не му създаде като възможности да го направи директно, а може би и не искаше тогава, сега го прави чрез влизане, вклиняване в определени политически конфигурации. И резултата от цялата работа е, че същите са, нови няма, но по различен начин искат да се конфигурират отново. Затова разделят всичките партии по на две и ще видим отделните половинки. Те сега са половинки, може да станат четвъртинки, осминки, всичко е възможно. Как ще се събират една с друга, което
е вън от всякакво представителство на националните интереси в страната, нито пък на съществуването на външните партньорства на страната. Не е в никаква връзка с идеологии на партиите, защото какво може да кажем за разликата между, да кажем, ПП и ДП? Какво можем да кажем сега за разликата между двете ДПС-та и двете БСП-та? За разликата между величие ли са, какви са там, падения ли са, не знам какво, но и те са разделени от петия ден още. Тоест, нямаме никакви основания за надежда, че една конфигурация, създадена в рамките, да кажем, на предизборна борба, ще остане същата в деня, в който ще влезат в парламент. И при това положение, ние какво да правим, избиратели? Да, ходим, да гласуваме, например. Да се чудим, тук има, тук няма. Защото всичко това, което споменахте до момента, реално се регламентира и през изключително ниската избирателна активност, която видяхме на последните избори. Тя няма от какво да стане голяма избирателната активност, защото те самите политици не разчитат на нея. Те разчитат да създадат мрежи на зависимости. Те разчитаха на корпоративен вот, ама те сега корпорациите така ги делят помежду си, че вече не знаят работниците в коя корпорация работят и за кого да гласуват. Но ще има машинен вот, който там знае се как се осъществява. Няма пред кого да контестирате резултатите от изборите, така че това създава безкрайната свобода всеки демократично. Те затова и много искат да са демократични изборите. Демократично, ерго без всякакви правила, всеки ще се подвизава под политическото небе и ще си намери място колкото може. И все пак формулирането, например, на нови национални приоритети би ли могло да изведе страната ни от политическата криза, в която се намираме вече години наред, с седми поред избори, които ще бъдат проведени през октомври и реално да се стигне все пак до излъчването на редовно правителство на базата на тези приоритети? Национални приоритети могат да се формират, когато има национално отговорни политици. Когато имате политици, които искат просто да инвестират бизнес, да направят с влизането си във властта, вие не можете да направите това. Освен всичко останало, българският политически елит, той е себичен. Той никога не е търсил да формулира общи цели и да каже, дайте сега това ще правим. В момент, в който тръгнат да се обединяват, те се разделят заради това, че всеки иска да е водач на четата. В този смисъл, ние национални цели не сме имали, откакто влязохме в 89-та година. Там имаше един имитационен модел, ще правим това, което и влизането в НАТО, страни, в Европейския съюз, така, сега влизането в Шенген, в еврозоната. Които ние извършихме предвид на това, че целият блок, към който принадлежахме, ги правише тези неща. Само че ние ги извършихме в толкова извратен и толкова зловещ вид, че днес сме в ситуацията, в която след 35 години започваме нов цикъл на същите неща. Това е едно изключително общество, което има способността да се движи като крокодил по една и съща диря и на отиване, и на връщане. И това нещо се счита за желано. Значи в момента целта е на прегрупиранията, ако може да се съхрани съществуващия корупционен, грабителски, антинароден и бих казала антиекономически модел. Защото ние икономика правим не с инвестиции, ние я правим с усвояване на обществени фондове. Генерира народа от данъци обществени фондове, който може се докопва до това, за да ги използва. Понеже европейските пресъхват, и ние не ги заслужаваме, защото не можем да ги
придобиваме по правилен начин, нито да ги разходваме правилно, нещата ще се превърнат в бой в тъмна нощ, кой каквото може да се граби. В цялата работа липсата на санкциониращи власти и органи, които макар и само за дисциплиниращ ефект, за да накажат един избран, нали, ето този си е доказал, че заслужава да бъде наказан, дори и за този дисциплиниращ ефект няма воля. Не само, че няма воля, съществува един модел на симбиоза между икономическия блок, юридико-съдебния прокурорски и ония нов технологичен, който осъществява потоците, движението на финансите и на изборните резултати. Този блок като мрежа съществува много сериозно, много солидно и всичко каквото днес виждаме е само една, така как да кажа, привидност, под която съществува тази система. Тоест, извода, който правите е, че страната ни няма да излезе от политическата криза и след предсрочните избори през октомври ще останем в същата спирала от избори и ще продължим още за дълъг период да бъдем управлявани от служебни правителства. Така ли, ако може да обобщим? Разбрахте ме. Благодаря ви за този разговор. Накрая да кажа, че винаги сте добре дошла в нашето студио. Коментара ви винаги е изключително интересен. Останете с предаването. Кратка реклама, след което твой ден продължава.